Ще берем ядови с тази касета май. Пуснах я за почистване. Тая едната страна се почисти. Обаче тук, където остана остатъка, се скъса. Защото скъса едно парче. Ще го оправя, ще я залепа. Но тук е залепнала и сега трябва да... Геройството ще бъде, ако се справим с тази касета. Като цяло. При почистването тук лентата е залепнала точно тук, където има мухъл и се къса вече, за втори път се къса. Такива парчета иззад. Ето от едната страна тук е почистена, обаче от другата страна се къса и се налага вече два пъти да я отваряме, за да може да я почистим преди да се започне с процеса за извличането на записа. Така че и с такива касети пак се справяме. Ето, тук където е мухала, тя там е залепнала и когато тръгне машината да я върти и се къса. Вече за втори път се къса и ето парчетата. Така че даже и такива касети да има, да идват при нас, можем да се справим. Това скачане става, защото е залепнала. Успешно вече едно превъртане. Надяваме се всичко да е окей вече. И сега всъщност ще ви покажа как върви гладко. Ето. Вече е почистена и върви гладко. И два пъти залепена. Вече не прескача. Това означава, че лентата вече е разлепена само по себе си и ще върви. Ще можем да извлечем записа. Ще стане работата. И тук може да кажем, че буквално спасихме една видеокасета, която хвана последния влак от 1990 година. И извличаме един чудесен запис в момента. Считаме, че работата е свършена. Днес вие сложихте подписите си